Какво можеш да свършиш за две години? Пробвай барабани. Пугащи. Не пугащи пред хора. Пред пълна зала. Започни да снимаш. Не бе, не политици. Снимай сватби. Снимай модели. Снимай реклама. Здрасти, това сме ние. Две години са нищо, а толкова много може да се случи. Ей го, създадохме нова мрежа. Направихме я 4G, после почти навсякъде. А сега вече е и най-бързата. Най-бързата мобилна мрежа в България. Доказахте го самите вие с над 350 000 Укла теста. Добре дошли по пътя към следващото.